българина кой търси за виновен? Никога не търси българина вината в себе си. Никога. Че се е докарал да е безработен или че се е докарал да не го искат на работа, защото не е достатъчно квалифициран или дисциплиниран или каквото и да било. Той не се чувства виновен. Той търси виновен. Правителството, Борисов, Бойко. Премиерът Борисов препоръчва на студентите да се борят с безработицата. Как няма работа? Ние, примерно, за овчари в момента и така се търси агнешко месо и овчо в цяла Европа, че просто в зеленчукопроизводството. Но той нямал, защото бил IT специалист. Това не е хамалска работа. Просто... Не го препоръчваш на младите хора? Бойко Борисов може да си каже да вървим, да обърнем земята с лопатата, така, ма не е. Моето семейство, откакто аз се помня, от дете до ден днешен, картофи не е купувал. Винаги сме си ги съдили, копали, гледали и не сме ходили в плод зеленчук да си купиме. Нито майка ми, нито баща ми, нито баба ми, нито аз. Ще си стоите село и вие и всички останали така както го завари.